Има две грешки, които мъжете най-често правят в процеса на опознаване. Не разпознават женските сигнали, не поставят ясни граници. И имайки предвид, че ергенът е предаване за взаимоотношения, виждаме ясни примери и за двете. Някои неща така ти обягват много тънко от погледа. И ще продължават да ти обягват, ако продължаваш да правиш така. Стоян за момента не е моят фаворит и аз се опитвам да му намекна, но смятам, че той все още не разбира моя намек. Усеща се и някаква химия между нас. Стоян избързва с физическия контакт и не знам още колко пъти трябва да му кажа. Все пак сме на плажа. Може би това беше предпоставка да скъся малко дистанцията между нас. Не пипай, не пипай. Има ли? Не дей. Проблемът не е в това, че Стоян иска близост, а че чете сигналите грешно. За да е готова една жена за физически контакт, са нужни привличане и комфорт. И присъствието на 10 камери не помага с нито едно от двете. Видиш ли, че жената гледа в страни, видимо се отдръпва, държи се неуважително, значи моментът не е дошъл. А ако е последното, може и никога да не дойде. Но тук идва и втората грешка – липсата на ясни граници. Всъщност имаше проблясък и Стоян показа, че няма да приеме определено поведение. Какъв беше този коментар преди малко? И според мен беше много не на място, директно ти го казвам. Беше неуважително. Много добре знаеш, че ние не сме в финалната седмица, в която аз трябва да реша коя е моята фаворитка. Ние все още се опознаваме. Но после пак прости. Симона. Ако позволиш на една граница да бъде премината, тя вече не съществува. И това, което жената вижда, не е разбиране, а липса на стандарт. Привличането не идва само от това да си мил или инициативен, а от това да усещаш момента и да уважаваш себе си достатъчно, за да спреш, когато трябва. И така се получава иронията, че мъжът, който най-често търси физическа близост, е единственият, който все още не е стигнал до целувка. Ако вие бяхте на мястото на Стоян, щяхте ли да дадете роза на Симона? Коментирайте също какво искате да анализираме следващата седмица и последвайте, за да не го изпуснете.